Баго, какво правим тука, баце? Нали сакаше да се нажулиме с рекия? Те се гишат и се вземе акъло. Айде слазай, това да не е на деда ти за порожица. И не трескай тия врати, ще го тресна на майки ти. Оп, те тука ще те остава. Не мръдай. Чакай, тука ще ме чекаш. Мали, колко ми е благо. Изгоре ми джигеро. О, мерси, бат. Имате ли 18 години? Около северозападо са пие от къса роди. Па нема ядове. Оно не е останало нещо, дек да не сме пиле за него. Айде, на здраве за Боти от туглата от Цаконица, че ни предтеса лозето. И много специално за Теди Боската от Бела Слатина, шаталижем до кръв, за Гошо Манивелата да черпише на рекия, за Георгиев ден пустиняк, за Коцо Дървара, курви, баща ви е пиян и нема череши, а да го пратиш на пустиняците. Аце ти си пустиняк айдал. Не мога повервам, че взе пликаш джанките на клечка. Това ако бея череши, а сме купиле Клеопатрата. И две курви да ни рипат по дедовия цел ден. Ей, запри, дай ми ключовете. Много си се напил, нема да караш. Дай ми ги. Бе, баце, нема ми нищо, бе. Ти за мене уважаваш ли? Ти мене уважаваш ли, ма, бе? Бе, отма не фане за дедовия, го карай него, бе. Ще ми удариш гофа и ще да брата опедник да дириш друг. Бако, таръчка, какво прави? Всичко е под контрол. Двама откачени врачане влетеле обуркания с голф. Повече по темата вижте от самите тях. Ебре, Ален Делон, джингиби! Бехме си поръчали гурова и она фана за дедовия и всичко стана много бърже.